10, 20. Борислав Маров решава да изкара курса на Българския червен кръст преди година. Така, освен треньор по футбол, работи и като спасител. За 12 месеца работа с деца и в открити и в закрити басейни, казва, че често основната спирачка за превенция на водния травматизъм при подрастващите е оценката на риска във водна среда. Не знаят, понеже са деца, от дистанцията на времето, те не знаят реално колко опасна всъщност е водната среда и че тя крие своите огромни рискове. И може би леко я подценяват. Превенцията срещу неприятни инциденти е основното оръжие за постигане на положителен ефект. Категорични са спасителите. При демонстрация на своите умения за оказване на помощ на пострадало дете във водата, учениците от столичното 55-то училище споделиха част от наученото. Не трябва да се влиза във водата без придружител възрастен. След като са се хранили, да не влизат по-рано от час и половина-два, никога да не дъвчат дъвка и също така, ако стане инцидент, да легнат по гръб и да се опитат да привлечат вниманието на другите, за да им помогнат. И ако видят някой, който се дави, да не хупват да го спасяват, а да кажат на някой по-голям от тях възрастен или на спасител, ако има. За новините ОНР, Камелия Стоянова.